Добър вечер, скъпи приятели! Добре дошли на списание 8 на живо. Тази вечер ще бъде малко по-гореща от обичайно, защото ще си говорим за беззаконието в мерките, които бяха наложени неотдавна на 19 октомври и които продължават да задушават сериозно една голяма част от населението. Тази вечер сме поканили Нина Ламбова и Ралица Кондова. Добре дошли. Добре заварили. Може би няколко думи само да ви представя за тези, които не са чели статията с теб. Нина Ламбова е дългогодишен юрист, адвокат и държавен служител във всички области на гражданско-административно право. Тя е в списъка на Международния арбитражен съд към Алианс за правно взаимодействие. Била е главен секретар на Столична община район Оборище, директор на областна дирекция по земеделие, консултант в Министерството на земеделието и храните, публичен изпълнител в НАП, помощник нотариус. Има десетки квалификации, включително по антикорупция към Военна академия Сава Раковски. Подкрепя сдружение с нестопанска цел. А Ралица Кондова от 12 години работи в сферата на сертификацията и оценяване на съответствието. Тя е квалифициран одитор по системи за управление на качеството и системи за управление на околната среда. Има задълбочени познания върху различни сертификационни и акредитационни схеми по различни стандарти. Тази вечер, знаете защо ще си говорим и за какво. Всъщност, какво искат хората и организациите, които се обръщат към вас и търсят своите права във връзка с наложените мерки? Имат ли те законово право да го правят? И какво всъщност се случва? Една различна гледна точка, която не се чува особено много по мейнстрим. Добър вечер и от мен на всички. Очаквам да бъдат активни всички, които се интересуват, тъй като в последната година и малко преди това, откакто започна моята ангажираност срещу заповедите на различните министри на здравеопазването, имам ежедневни запитвания, оплаквания от граждани за нарушени права и основно това се получава заради това, че се въвеждат епидемични мерки под формата на заповеди. Това е ясно вече за всички. Заповедта, която издават министрите и която съответства по време на удължаване на епидемичната обстановка, е един вид дискреция. С нея се създават една система от правила, която засяга доста голяма част от гражданите и съответно оказва въздействие върху техните права, които са гарантирани и от Конституцията, и от законите. Всички знаем, че това са едни актове с по-висока степен, които са систематично създадени, утвърдени във времето и в тях има много етичност, много граждански права и свободи и те са издържали на проверката на времето. В така създадения правен ред изведнъж се появяват заповедите на министъра, в които няма права, няма система от регулации, има изключително и само една дискреция, което означава, че с тях се въвеждат правила и норми за изпълнение, без да има възможност без да има възможност да се случат някакви отклонения заради различни житейски ситуации, нарушени права или без да могат да се защитят субектите, адресатите на тези заповеди. И това е така най-вече защото заповедите показаха един доста голям порок в тяхното действие. От началото на пандемията, откакто започнаха това верижно заповедно нормотворчество, което е абсурдно дори като формулировка, като терминология, от тогава ние сме свидетели на
един много кратък срок, за който тези заповеди действат и в който те биват много пъти отменяни или изменяни, допълвани. И това в срока, в който законът дава право на обжалване, то е едномесечен обичайно, не може да постигне целите на това правосъдие, защото докато изтече срока за обжалване, т.е. докато се проследи действието на заповедта и всички субекти могат да упражнят правото си, тази заповед вече не е действаща. Тоест, ние говорим за един параграф 22, т.е. никой не може да се жалва на практика, нали? След като дойде следващата заповед. Да, хората, тоест, които... тя анулира предходно. Да, тук трябва задължително да отбележа нещо много важно. Съда прекратява делата при такъв ефект от нова заповед, която отменя старата, защото прави разлика между отмяна на заповедта с нова заповед и оттегляне на заповедта. При оттеглянето на заповедта, ако имаме такова, то заличава назад всички действия и се счита, че не е произвело. Или ако е произвело и има някакви нанесени вреди, то следва по същия начин те да бъдат овъзмездени или да бъдат отменени на основание оттеглената заповед, вредите, които търпи лицето вследствие на действието на тази заповед. Но това не се случва. Заповедите се отменят с нова заповед, съответно делата се прекратяват, а това е лишаване от правосъдие за всеки един, който е претърпял вреди от тези заповеди. Вредите съда задължително искат да бъдат доказани. Те не се презумират на база на едно просто възпроизвеждане на заповед и обявяване на сайта на Министерството. Може ли да ни разкажеш малко за хората, конкретните случаи, по които ти работиш? Разбрах, че днес си имала един много интересен казус. Да. Нека да го споделим. Аз днес бях на дело за нарушени мерки епидемични за конкретно лице, поставено под карантина. Делото вече продължава около година. От март месец тази година, нали, вече сме към края на годината, така че може да се каже, че кошмара, в който е поставена една майка на 2 деца, е доста дълъг и все още не сме стигнали до съдебна фаза, все още сме на предварително производство. Да. Става дума за жена, която е влезла в болницата с остро психично заболяване, с направление от психиатър и е постъпила за лечение с медикаменти, които са подходящи за това психично заболяване. Като при приемането й е съставена една епикриза, в която тя е настанена по пътека 104. Тази пътека за всички медицински лица е известна като COVID пътеката и тя е наложена от началото на епидемичната обстановка като общ код за лечение на всички, които постъпват с респираторни заболявания. Това е един код по... Чакай. Може ли да обясниш малко сега? Как това е сложно. Всички, които постъпват с респираторни? С писмо на Национална здравноосигурителна каса до всички лечебни заведения е наложен този код и са отменени всички кодове за грип и респираторни заболявания. Тоест, ако аз съм болна от настинка и кашлям и имам сополи, автоматически ми пишат болна от COVID. Да, защото този код обобщава всички респираторни заболявания, т.е. всички симптоми, които са грипоподобни и на практика парите, които не следват пациента, както беше преди, а пациента следва тази пътека. Той бива приет,
под този код и бива лекуван вътре. И това писмо е в мен и има всички реквизити на официален документ. Може да го покажем, не знам дали се вижда, но може след това да го качим всъщност отдолу. По този начин... Мога ли нещо да те попитам? Възможно ли е с писмо ти да отмениш наредба? Това е абсурдно. Това е за нас, юристите, е смешно, но отражението му в живота на хората е с много тежки последици. Както е случай, за който разказвам, защото жената, която е моята клиентка, която е с психично заболяване. Днес... тя няма респираторни проблеми? Не, няма респираторни проблеми. Дори аз съм си записала и медикаментите, с които е лекувана. Но не я вкарват като болна от COVID? Не я вкарват по направление от психиатър в болницата. Но понеже аз така си мисля, ако някой може да го оспори, разбира се, пътеките, които са в болницата и могат да донесат някакви финансови средства за болницата, са ясни и това е този код 104. Нейното заболяване по направление е записано като придружаващо заболяване, а като основно е записано COVID по пътека 104. Тя не е болна от COVID. Да, тя не е болна от това заболяване, нито пък документите могат да го докажат, защото PCR тестовете, които са от медицинската документация, показват отрицателен резултат и при приемането, и при изписването. Ти спомена, че я грози 3 години лишаване от свобода, вярно ли? За това обвинението е предявено вече. Не само това. Това не е най-важно, това го знаят всички, че се случва в болниците, но в конкретния случай става дума за оформени документи с подписи и с полагане на подписи и собственоръчно на имена в случая на тази жена, които не са поставени от нея. Най-вероятно са оформени от така наречените медицински власти, защото преди имахме медици, сега вече имаме медицински власти. Оказа се в графологичната експертиза, че нито подписа е нейн, нито имената, които са собственоръчно изписани. Тя по никакъв начин не е била уведомена за това, че е под карантина и извършвайки нормални житейски действия, се оказва, че я посещават и образуват това дело, в което сме в момента. Но това, което също е важно и за мен е изключително грозно, че официални органи като досъдебни дознатели и прокурори правят запитване към медицинското и досие да бъдат представени тези PCR-и и медицинските власти им отказват и казват, че няма да предоставят PCR тестовете. Според мен те изобщо не съществуват, защото нашите документи са преди да бъде приета в болницата. А вътре никакви PCR тестове не са и направени. И това го доказваме в момента, предстои да го докажем. Сега това, което искам тук да вметна, ще се опитам да е много кратко, е една заповед, с която тези огромни бройки, тя позволява тези големи бройки в болниците да бъдат активно да нарастват, защото с една заповед в началото на пандемията 522, това е от октомври месец 2020 година, се създаде един регистър за проследяване, регистрация на заболяванията от COVID, включително и PCR тестовете попадат в този регистър. За този регистър в момента много странно никой не говори, но аз имам висящо дело в Върховен административен съд, което не е мръднало вече 1 година. Откакто жалбата е заведена. Това е срещу създаването на този регистър, до който имат достъп
страшно много институции. Единствено, може би, Агенция за борба с градушките няма достъп, защото включително и пожарната има достъп. Но, забележете, хората, които биха могли да попаднат под някаква форма в този регистър, нямат право да поискат информация за себе си, дали има данни за тях. А той се запълва и бройките в него се получават от информация от личните лекари за тези респираторни заболявания, като едно приложение 3 към тази заповед, която го създава, квалифицира случаите на COVID. Случай за COVID е, ако си бил в рамките на предходните 14 дни в близост до лице, което е диагностицирано с COVID. Тоест ти попадаш и ако случайно си с мерки за изолация или карантина, твоето име попада в този регистър. Аз това го чух и не можех да повярвам, защото разбрах за един цял клас, който е вписан в регистъра като болни деца от COVID, при положение, че има едно дете в класа. Да. Как така? Това е приложение 3. Всеки може да го види към заповедта 552 от, не мога да кажа точната дата, октомври месец 2020 година. Там се вписват, симптомите са клинични и диагностицирани, като един от симптомите е, например, хрема. Моля? Да, хрема. И този е най-фрапантният, да си бил в контакт и с лице, което е с положителен PCR тест или диагностицирано като болно от COVID. И затова не трябва да се чудиме откъде идва огромния брой болни, диагностицирани или не, или само с PCR тест, защото, както всички знаем, това не е диагноза, това е просто някакъв ориентир, който, ако няма симптоми, нищо не означава, защото отдавна сме свидетели, че има много нелечими болести, че има много вируси, които с 15-20 години носим в себе си и те не дават никакво отражение върху нашето здраве. Но това е медицински въпрос, аз не искам да навлизам в Аз съм приготвила доста въпроси, но започват и граждани да питат, така че ще ти задам първо техните въпроси. Лилия Иванова пита, бих искала да коментирате противоконституционните действия на власти имащите президент, Министерски съвет и Министерство на вътрешните работи. Наистина ли са противоконституционни и имат ли право, понеже сме все пак в епидемична обстановка, те да се разпореждат със свободите ни? Това е така залегналия термин в обществото противоконституционни. Аз бих ги нарекла, които нарушават гарантирани, утвърдени от Конституцията и законите граждански и човешки права и свободи. Този закон за извънредното положение, който се отнася до много други закони, като казват, че те не се прилагат във време на извънредно положение, изведнъж и най-вече през май месец, а после виждам, че има промени през юли месец тази година, започна да разширява обхвата на извънредното положение извън времетраенето му. Тоест имахме едно извънредно положение, което приключи и след това то не беше продължено, а последва епидемична обстановка. Дори решението на Народното събрание от месец март 2020 година не е за пандемия, а е за разширяваща се епидемия, което е коренно различно, защото говорим за съвсем друга система за изчисление на болни, умрели спрямо болни и излекувани и хоспитализирани и така нататък. До толкова, доколкото следва да отговоря на въпроса дали са нарушени са и интерпретациите на колеги, които се опитват да замажат и да заличат тези действия или да им се присмеят по някакъв начин като
казват, че не били нарушени, че министърът имал право да издава такива заповеди заради правомощията му в Закона за здравето. Това не е така. Министърът няма такова право. И това категорично трябва да се разбере. Защото за да има право с заповед да въведе нещо, тази заповед не трябва да разширява, да допълва или да изменя законовата основа. В Закона за здравето там обикновено заповедите, които издава с посочени един член 61 и 63 с няколко букви и алинеи, в които той казва, че се позовава на тях, за да издаде тази заповед. Но тези заповеди, ако някой тези текстове, ако някой се постарае да прочете препращането към тях, се отнасят за въвеждане на епидемични мерки само до болни и карантинирани лица. И нямат нищо общо с този голям общ брой на здрави хора и с тази система, която се отнася до всички граждани или до толкова големи категории от тях. Нарушават се Конституцията от член 28 до 31, които текстове не могат да бъдат суспендирани дори и по време на извънредно положение, дори и във време на война. Защото са човешки по право. Това, което така наречените власти в момента широко използват за защита на общественото здраве, също е порочно. Има един документ, Харта за правата на човека, в раздел биология и медицина, категорично отрича предимството на обществото и медицината пред правата на индивида. Изрично в тази област. А тази област е свързана с момента, с ситуацията. Все повече се насажда едно такова усещане, че ти нямаш право да вземеш решение върху собствения си живот. А всъщност, може би, аз избирам да не бъда вакцинирана. Mm-hmm. И какво се случва? Всичко върви натам, че в един момент ще почнат насилствено да ни вакцинират. Аз не мисля, че има в момента, а и след поне в близко време такава възможност за такава законова основа, защото това, че се държат инфантилно е похват, бих казала по метода на Чомски. Той е абсолютен похват за манипулация на поведението, за изкривяване на волята, за да не можеш да формираш собствена воля и да бъде пречупена като внушение, идващо от обществото, като по-голяма маса. Това Тя не е по-голяма, те са 20% вакцинирани. Затова казвам, че е внушение. Затова не казвам, че е факт, а казвам, че това е внушение по този метод, държейки се инфантилно с всички хора в обществото. Когато се държи с някой като дете, той така започва да се възприема и спира да формира собствена воля. В момента сега много хора ще кажат, ваксините не са задължителни, вие си избирайте, но всъщност те са наложителни, защото... Не, те не са наложителни. Те не са наложителни. Просто човек трябва за себе си да каже не, това е... В момента сме във време, което е като морален компас. Всеки може да жертва или да изгуби това, което му е по-ценно. И очевидно, че за една част от хората те са принудени и избират да запазят работата си, статъквото, за сметка на това да пренебрегнат здравето си. Ваксините не са задължителни. Това го казва и в решението си Асамблеята на Съвета на Европа. Това го казва и регламента, с който се въвежда така наречения европейски зелен сертификат, който коренно се различава от българския, защото затова, нали, ако някой се интересува, също мога да обясня, ще се опитам накратко, но с въвеждането на този регламент за зеления сертификат, който между другото в момента е в висящ процес пред
Европа? В Европа ли? Съда по правата на човек. Предстои, той не се е произнесъл още по този сертификат, както твърди министър Кацаров, защото той спомена за едно дело на граждани на Чешката република срещу Чешката република, но това изобщо няма никаква връзка с проблематиката за сертификата. Това дело се отнася до рестрикции и наложени санкции за неспазване на задължителен имунизационен календар в Чешката република. До толкова, доколкото този препарат, който в момента не е ваксина, е наложителен или задължителен, е въпрос на личен избор. Защо? Защото на страницата на Европейския парламент всеки може да провери. Дерогирани са няколко регламента, в които сега няма да цитирам, кои са точно, могат да бъдат проследени. Съкращават дните за издаване на разрешение от 89, мисля, че бяха, те са 67, плюс 22 за консултации с държавите членки, на 3. Като обаче тази дерогация не води автоматично до въвеждане на продукта в търговската мрежа. Разрешаващата държава членка, която се казва разрешаващ титуляр, според Европейския съюз, трябва сама да вземе решение. Никой не налага това решение и единственият ангажимент по това разрешение е към производителите на препарата, които поемат ангажимент да снабдяват държавите в рамките на 1 година с оглед на техните нужди. Така че нуждата при нас очевидно е 20 към 80, което по никакъв начин не оправдава тази поръчка и тези обществени средства, които са дадени вместо здравето на хората за едни излишни препарати, които са в 3-та фаза на изпитване. И когато казвам, че това е 3-та фаза на изпитване, това не означава, че след нея автоматично продуктът ще стане ваксина. Той различни части от него, но това може би Ралица е по-запозната и може да добави различни ефекти и дейности на този и действия на този продукт, по различно време изтича тяхната проверка. Например, за имуногенност може би изтича през 2023, по други критерии 2022. Едва 2025 може да се каже, че този продукт може да кандидатства за лиценз и одобрение, което в момента няма, да стане ваксина, но дори и тогава може да бъде изтеглен. Дори и тогава не трябва да бъде задължителен, защото за да се докаже неговата ефективност, трябва да се възпроизведе още едно поколение, в което да се види тази антитело зависимо усилване на инфекцията, което е известно в обществото ни като тези свръхпроизводство на антитела, дали няма да навреди на организма, например, на човешки. Имаме много изтеглени ваксини в историята. Понеже имаме много въпроси, ще премина към тях. Как би коментирала заповедите на МОН и Министерството на здравеопазването за тестване на децата в училище? Ралица Атанасова пита. Ако искате, може и аз да коментирам. Да, малко да си починеш. Как би ги определила? Първо бих искала да кажа на всички ваши зрители, които тази вечер ни гледат, че тази заповед тя не е изненадваща. Те се опитват да направят нещо, което, както те твърдят, било работеща схема, добре работеща схема в останалите европейски държави. Това ни се набива в канчето постоянно. Така. Обаче хората не знаят много неща за конкретните тези тестове. Те не са и длъжни да ги знаят, защото това не засяга тяхната, освен ако не засяга професионалната им сфера на дейност, ако не са медицински лица, които да са запознати кога, как се ползват, защо се ползват. Или пък да са хора, които са от сферата на търговци, производители, контролни, лицензни органи и така нататък.
И затова искам малко да разкажа за тези конкретни медицински изделия, въпросните антигенни тестове, с които решиха да тестват децата, въпреки явното несъгласие на голям процент от нашето общество, изразявано многократно, както и да е. Самите тези изделия, като вид медицинско изделие, са инвитро диагностично медицинско изделие. Съответно, в нашето законодателство има един закон за медицинските изделия. В агенцията, изпълнителната агенция по лекарства, те реално са този контролен, надзорен орган, който следи какво се пуска. Той дава разрешения за търговия на едро, следи всичко да е наред, всичко да се контролира и с медицински изделия, и с лекарствени продукти. Т.е. те отговарят за точно тези неща, които дали са безопасни, дали са ефективни. Нека да кажем какви са критериите, за да бъдат безопасни. Понеже в нашия закона за медицинските изделия, той реално, знаете, откакто сме в Европейския съюз, ние се съобразяваме и с правото на Европейския съюз, с законодателството, което въвежда Европейския съюз. Ние хармонизираме до някъде и транспонираме в нашите закони директиви, правила, въвеждани от директиви и от европейски регламенти. Съответно, директива, която така отговаря за инвитро диагностичните медицински изделия, е тази, която нас ни интересува. Тя се съдържа и в нашия закон за медицински изделия, що се касае до тези инвитро диагностични изделия. Реално тестовете, антигенните тестове, понеже самото медицинско изделие, то има някакъв определен рисков клас. Какво ще рече рисков клас, категоризиране? Има 4 вида инвитро диагностични изделия. Едните се съдържат в един списък, наречен А. Там са такива изделия, като например тестовете, които са реагентите за кръвните групи, за спин и така нататък. Има един списък Б. Има един клас, който вече е по-надолу като риск. То е изделията за самотестване. И четвъртия най-нисък рисков клас се казва инвитро диагностични изделия от други групи. Нашите антигенни тестове, включая и PCR тестовете, попадат в най-ниския рисков клас, според директива 9879. И какво се случва? Знаеме, че в Европейския съюз, за да можеш ти да предложиш на пазара един продукт, сигурно всички са чували за така наречената CE маркировка. Да. Така. Понеже това е ниско рисков клас изделие, освен ако не е за самотестване, защото тези антигенни тестове, те имат два вида такива изделия. Едните са за професионална употреба, другите са за самотестване. И какво се случва? Тези, които са за самотестване, антигенни тестове от такъв вид, т.е. от самия производител са предназначени за тази употреба, те са малко по-висок риск. Нищо, че попадат в тази категория, за която казахме, че тези антигенни тестове са ниско рискови. За да може да им се приложи, за да може да се издаде CE маркировка за тези антигенни тестове, които са за самотестване, какъв е пътя на производителя? Той съответно, когато проектира, изпитва, прави чертежи, съответно въвежда система за управление на качеството на медицинските изделия, какво ли не, в смисъл всякакви неща прави, определя подходящи хармонизирани стандарти. Това са едни международно признати най-често ISO стандарти. Добре, значи накратко. Да. Изделията за самотестване, производителя, за да състави декларация за съответствие, за да може да изкара CE маркировка, той се обръща към един орган, наречен нотифициран орган.
Така. Това е трета независима страна, логично. която, нали, Отива, според директивата извършва някакви действия. Дали ще изпитва продукт, дали ще му проверява системата на качество, дали всякакви неща може да прави. В зависимост от това какъв е продукт. И чак след издаване на сертификат от нотифициран орган, този продукт за самотестване, вече производителят може да му издаде тази декларация, че той съответства на изискванията и да му бъде поставена CE маркировка, за да бъде пуснат на този пазар, на европейския пазар. Тези, които обаче са от другата група за професионална употреба, те не се водят толкова, нали, казахме, те са най-ниско рисковите, а там вече самия производител само декларира. Т.е. казва в един специален документ декларацията за съответствие, въз основа пак на техническа документация, изброява едни определени реквизити. Т.е. това не е един такъв своеволен документ, декларацията за съответствие. Но там е негова отговорността, той да декларира. А какви са тестовете, които сега се... Тестовете, които сега се разпространяват в училищата, малко предистория, преди самата, не мога да я нарека дори поръчка обществена, както видяхме. Тя е по закона за мерките по време на извънредно положение, които отменят закона за обществените поръчки. Те са закупени без обществена поръчка. Абсолютно, да. Позовават се на един член 13. И предполагам, че имат тези сертификати, за които... Сега ще ви обясня. Това не би трябвало да ги отменя. Имаме една малка предистория. Преди да се накумят от Министерството на здравеопазването да купуват каквото и да било, те се обръщат към изпълнителна агенция по лекарствата преди колко? Преди вече един месец. Ще стане. Това го има, това е абсолютно официално. Не знам, има един сайт Коронавирус БГ. Там се пуска абсолютно официална информация. Властите какво направиха днес, какво се случи и така нататък. И там попадам на новина как Министерството на здравеопазването се обръща на 13 октомври с молба към изпълнителна агенция по лекарствата, понеже, както ви казах, те са надзорен орган, те следят за медицинските изделия, пускани на пазара или произвеждани, или каквото и да било. И ги молят за съвет, понеже искат да правят щадящи тестове. Решили са да правят щадящи тестове, искат да купуват тестове, да им дадат... Който е по-добре да бъркат в носовете на децата. Добре. Те са решили просто да се допитат до тях, да им посочат поне няколко изделия, подходящи. При което, ето, това е списъка, нали, ще ви го предоставя. Изпринтих си го от Коронавирус БГ, който ИАЛ е изпратил. Така. И те са абсолютно коректно са им описали какво е изделието, нали, какво му е търговското наименование, кой е производителя и съответно търговеца на едро тук в България, който го предлага на едро, нали, снабдява пазара с това изделие. И абсолютно коректно са написали какъв е вида на изделието от ИАЛ. Дали е за самотествуване, дали е за професионална употреба. Както виждате, тук има една звездичка, където е професионална употреба, навсякъде има под звездичка какво виждаме написано. Защото, когато е под професионална употреба, нали, така му е предвидената употреба на изделието, само квалифициран медицински, обучен да действа със съответното изделие персонал, може да направи това изследване. Не солю и пулю. И те какво правят? Значи ето това са им написали ИАЛ под звездичка. Може да се влезне в Коронавирус БГ, да се види тази новина. Нали? Това си е официално нещо. Два вида тестове. Да, сега ще... Когато в инструкциите е посочено, че тестът е за професионална употреба, вземането на пробата, нейната обработка и последващо отчитане на резултата следва да се извърши от медицински специалист. Точно така. Това е идеята. Вие знаете, например, ако ви се наложи, ето, примерно, жените. Дай Боже, на всяка млада жена, която, примерно, иска, надява се, чака, прави, нали, опити за детенце. Ето, знаете, едно изделие за самотестване, всички го знаем, тест за бременност. Вие отивате от аптеката и си купувате едно такова изделие. Но, както ви казах, понеже е за самотестване, затова CE маркировката
преди изобщо да може производителя да си направи декларация за съответствие, се намесва нотифициран орган. Защо? Защото контролът там трябва да бъде по-голям, когато е за самотестване изделието. Това трябва да бъде осигурено, че един неспециалист... Има ли го това нещо? Направено ли е сега в училищата? Не, те не искат да вземат изделия за самотестване и аз... Те са взели за професионална, а издадоха заповед и насоки как педагогическия персонал, включая родители и доброволци с условието да имат зелен сертификат, могат да влезнат, да помагат да се правят тестове на дечиците. И го наричат, само да вметна, за индивидуална, неинвазивна, Абсолютно противоречи на концепцията на тези тестове, защото извършването на тестове, които са предвидени за професионална употреба, то трябва да бъде или в лабораторна среда, извършвано от медицински специалисти, може да бъде извършвано и по този начин, на място. Ако теста е предвиден да може на място, но той пак е за професионална употреба и трябва да го извърши специалист. И имаме друг проблем тук. Когато видях, понеже сега има втора поръчка, първата поръчка беше за едни 400 хиляди. Да, извинявам се, аз по навик просто казвам поръчка. Нищо, че няма реквизитите на поръчка, защото няма декларации по 47 по ЗОП, че не са в процес на ликвидация, че не дължат данъци, че не са подсъдими и така нататък участниците. Те, може би и за това не е. Говорим, че в момента тестовете за деца не са за самотестване. Но мен мисълта ми беше тая. Значи те питат ИАЛ им дават варианти, им казват какво имат, какво може. Обаче те не са им казали изберете това или това. Но те са предупредени. Опасно е. Знаете ли кое е опасно? С оглед на резултатите, защото... Един тест може да бъде допълнително заразен. Ние нямаме общуването му с останалите и в тази масова среда, в която се намира. Един плюне, друг пипа, трети вдига, четвърти прави. Какво правим? Един тест става дом за една слюнка, която има над 600 хипотетично вида бактерии. Добре, това може ли да падне в съда? Има ли дела? Описано е според насоките им, че това се съхранява. Абсолютно пренебрегнаха сключването на договори за извозване с специализиран транспорт, в специализирани опаковки, да се съхранява. Имат ли право да изхвърлят букука в контейнерите, доколкото дават им право, но не би трябвало да имат такова право, защото децата, тук оксиморона е такъв. Децата им се запушват устите и дихателните органи с маски, за да не разпространяват това, което изведнъж попада масово в средата, в която те трябва да дишат, и това се разпространява без никакви мерки в битовите контейнери. Аз искам само нещо да кажа от гледна точка на закона, колко е безмислено това, защото вече навлезнахме в детайлите за имаме страшно много въпроси. Ще помоля малко. Накратко с едно изречение. От гледна точка на закона, тази проверка с тест е моментна и тя не дава, както си е записано и в декларацията към родителите, диагноза. Това не е диагностициране, това е моментно отражение на някакви вируси. И тестовете като цяло не могат да се правят толкова многократно, защото те дават моментната ситуация, която би могла да бъде основание за една временна епидемична обстановка, но не да бъде начин на живот и не да бъде достъп до житейски стандарти, до качество на живот на човека. Точно в този смисъл е и решението на Асамблеята на Съвета на Европа, която казва, че при налагането на сертификат на териториален принцип не може да става по усмотрение на едноличния орган на власт, министъра, а трябва да бъдат изследвани всички рискови групи, къде може да бъдат направени тези тестове, спрямо кои могат да бъдат адекватни
нали, резултатите. И в крайна сметка опира до една моментна ситуация, която може да даде основание за епидемична обстановка. Но не да стане начин на живот, не да промени дефиницията за човешко здраве и да подложи човека на ежедневно изпитание да доказва своето здравословно състояние, защото това дори не е здравен сертификат, това е просто един COVID статус и нищо повече. Имаме въпрос на Момчил Радичков, който пита по повод това за бройката на заболелите. Той казва ясно, но откъде се получава толкова голяма бройка за смъртните случаи? Има ли нещо съмнително в тази бройка? От същото място се появява, когато трябва да бъдат усвоени пари, а те са предназначени преимуществено за този код 104, за приемане на болни с това заболяване като основно по тези препоръки, които ви обясних. Болните се приемат с основно заболяване COVID. И в случая, както е моят случай, психичното заболяване е придружаващо заболяване. Това се случва с, може би, по-голямата част от приетите в болница. Когато ти си влезнал с този код и когато си лекуван с този код и ти се случи летален изход в болницата, ти по същия начин ще бъдеш независимо от какво се отразен в системата. Разбира се, той или ще бъде изписан здрав с COVID, или няма да бъде изписан по този начин. Приятия. Има ли статистика колко хора умират от други заболявания и колко от COVID? Защото аз съм направила, имам в момента тук имам писмо, в което казват, че такава статистика не може да бъде направена, тъй като е ето, това е писмото, това е решение за предоставяне на достъп до обществена информация от директор на Национален център за обществено здраве и анализи. Отговорът му е такъв. Данните, защото в писмото се пита колко са починалите от COVID. Данните са общ брой и не позволяват диференциация по причина на смъртта. Обяснява как пристигат от болниците и как е формиран, нали, този регистър и предвид гореизложеното не можем да предоставим исканите данни за брой починали от COVID. Това писмо е от месец октомври 2021 година. От 8 октомври. Всичко, което сме слушали до сега за починали от COVID, се опровергава от това писмо. Това, което е много опасно в момента, защото ваксините са утвърдени като препарати, които трябва да не разболяват, да предпазват от заболяване, от разнасяне на вирус, да бъдат полезни и ефективни. Световната здравна организация промени дефиницията. От ваксините отпаднаха към ваксините отпаднаха някои изисквания и остана изискването да подсилват имунитета. Тоест целта на ваксините не е да те предпазват от заболяване вече? Вече нямат такава цел. Честито. Да. Имаме въпрос от Антони Гълъбов, който пита: дехуманизират ли се хората, които не желаят да се вакцинират, и ако да, как би следвало този проблем да се реши? Малко ми се струва, че въпросът е за психолог или аз грешно го разбирам, но имам мнение по въпроса и смятам, че веднъж когато човек е направил своя избор дали да постави или да не постави ваксина и е притиснат от останалата част от обществото, той продължава да защитава своята теза, така че аз затова казах, че в момента сме в етап, в който всеки трябва със своя морален компас да подходи и към останалите, които са взели различно от неговото решение, и към вземането на собствено решение за подхода към ваксините. Налична ли е дискриминация спрямо хората относно разглежданите нива за антитела, които са преболедували, и тези, които са вакцинирани? То сега вече има промяна, но да. Преболедувалия трябва да доказва високо ниво, да си плаща теста
част от него. И неговия индивидуален сертификат ще трае 90 дни. Вакцинираният обаче нито е тестван, нито са му проверени нивата на антитела, които е възможно да се окажат по-ниски от естествено придобитите. Точно така. Значи тук има една клопка. Спора се прехвърля върху това кой тест или кой препарат е по-важен и по-значим. Такова нещо обаче хората аз съветвам да не влизат в тая клопка, защото това е един спор, който е безсмислен. Това е един спор за човешкото здраве, класическото, който го компрометира. Извинявай, че те притеснявам. Редно ли е, когато ти си невинен до доказване на вината, ти да се налага да доказваш, когато си здрав, че си здрав? Това е презумпцията за здраве или за болест. И тук изкуствено се променя дефиницията за здраве. Аз затова казах. И се въвежда една нова дефиниция, една нова презумпция, че си болен и трябва да доказваш здравето си до края на живота си. Го няма това го няма в никой човешки, морален, етичен регламент, норматив или каквото и да било. Това е абсолютна дискриминация. Не само, че имаме дискриминация вътре между самите видове сертификати, между самите методи за издаване на сертификат, защото едните имат финансова тежест, с другите нямат. Другите са платени с нашите пари, защото всяка държава е платила по 750 милиона евро и то доплащане към 2 милиарда, които са за поръчката на ваксините от Европейския съюз. И това са наши общи пари, така че никой няма право да ги нарича безплатни. За тях сме платили и тези, които не желаем да се вакцинираме с неизвестната вакцина. Има ли регистър за вакцинираните? Пише Сева. Пита Сева. Има една наредба номер 15, която е действала, сега не знам дали действа, но би трябвало да се използват тези нормативни актове, които са създадени във времето. Тя е за проследяване на нежеланите реакции от ваксини. И тази наредба има протоколи, има образци, придружени с доклади и отчети от медицинските лица, които трябва да бъдат изготвени. Това е един вид активно проследяване. Но става дума за ваксини. Не става дума за препарати, които са пуснати под разрешителен режим за продажба по заявка на държавите. В Америка има все пак следене на тези случаи. И тук са създали в сайта на ИАЛ има един портал, в който може да се подадат, но аз се опитах да го разгледам. Той е и за медицински лица, и за пострадали. Реквизитите, които трябва да попълниш вътре, са толкова сложни, че ако аз съм пострадала, аз няма да знам как да отразя от кое лекарство, кой партиден номер, защото на мен това ми е абсолютно неизвестно, с какво са ме инжектирали или какво са ми дали. Аз не си пазя партидните номера. Какви са били страничните ми реакции, като какви мога да ги определя и така нататък. Това е един пасивен на добра воля процес на обследване на ваксините. Не го правят, защото е много сложно. Да. Тоест тук няма дори и да сме в третата фаза, изпитание върху хора, този процес няма да завърши ефективно. Да не говорим, че разрешението изтича в края на тая година, защото е дадено през януари месец. Кое разрешение? За продажба на ваксините. То може да бъде удължено, но факт е, че изтича. Не говориме за срока на годност, говориме за разрешението за продажба. А имат ли право да удължават срока на годност? Имат право да кандидатстват, може утре да ни изненадат с такова решение, но в крайна сметка такова проследяване на ефекта от ваксините, което не е станало по начина, по който всички останали са изпитвани, не знам дали изобщо би могло да кандидатства за одобрение. Кой как събира тези... Освен това, всички доставчици на ваксини са длъжни по свой начин, по свой регламент да събират вредните последици и в реално време да уведомяват държавите
за истински ефект, за да може да се знае дали да се продължи употребата на тези ваксини и за напред, или да се спре. Такова уведомяване аз до сега не съм проследила никъде, освен на доклада от 1761 страници на Европейската агенция по лекарствата, която се осмели да изкара всички тежки случаи и последици от приложението на препарата, но те, пак казвам, не са пълен брой, защото са събрали на доброволен пасивен принцип. Би ли обяснило как се случва нормално, когато една ваксина е в изпитателен срок, нормална ваксина? Тогава, доколкото знам, се плаща на хората, които участват в такива тестове. Може би, Рали, ти би обяснила, ако знаеш. Не, това не е в моята компетенция. Аз не съм медицинско лице и не се занимавам с такива продукти. Значи тук имаме една наредба. Сега не мога да я цитирам наизуст. Виждала съм и съм я ползвала за едно от делата. Най-важното при тези, които са доброволци, е, че по всяко време, дори и да са подписали информирано съгласие, по всяко време, дори и да е започнато изпитанието, могат да оттеглят информираното си съгласие. Но информираното съгласие е наистина информирано, а не като тази декларация съгласие, в което нямаш право да избереш нищо, освен съгласие. Да, аз съм чувала, че всъщност те дават голямо тесте с документи, с пълна информация, докато тук даже не знаем какво има в тези ваксини. Да. Което също не знам законно ли. Но вижте, всички тези, които участват в този доброволен принцип на изпитване върху хора, тази фаза, за тях има гарантиран фонд за обезщетение на вредите. Тук този фонд го няма. Тук този фонд останалите европейски държави може и да са го осигурили за техните граждани, но понеже в България го няма, това, което в началото споменах, че разрешаващия титуляр трябва да освободи, това е държавата членка, трябва да освободи производителя от административна, юридическа и финансова отговорност при приложение на ваксините, означава, че той следва да я поеме. Но тъй като ние нямаме този фонд, ние прехвърляме отговорността върху самите реципиенти. И им казваме, подпишете това информирано съгласие. Най-вероятно е взето, просто както се прави винаги в България, е взето като формуляр от документация на такива проекти, по които се изпитват лекарства и просто е подхвърлено в пространството, за да се предложи на гражданите. Аз тук не съм сигурна, но казвам най-вероятно. Ако някой може да го опровергае, искам само да отбележа това, което излезе от реномираното медицинско списание British Medical Journal, специално за ваксините на Pfizer, които се оказа, че разрешението от американските здравни власти им е дадено за 3 дни и не са искали ново разрешение от Европейския съюз, а то просто е било използвано като основание за издаване или за репликиране на решението на Европейския съюз. Тоест, работиме с едно и също разрешение за ваксините, които в момента обаче имат сериозен компромат, защото има публикация в това списание подробна. Те се оказа, че са скрили доста данни за ефекта, като са завишили ефективността на ваксините до 95%. Коя е ефективност? На техните ваксини. Срещу какво? Срещу вируса, който всички търсим. Всички видяхме, че той не заразява. Но никой все още не го е открил. Това, между другото, имаме едно писмо какво представлява този вирус по Закона за достъп до обществена информация и в писмото се казва, той е от многоуважавания професор Кантарджиев и от 14 май 2021 година. Какъв е въпросът точно? Въпрос е има ли вирусен изолат на SARS-CoV-2, COVID-19 и професора казва, че в България не е получаван такъв и че наличието на този вирус
в клинични проби се идентифицира с доказване на нуклеинова киселина, носител на наследствена информация на вируса. В едно друго писмо, също от него, издадено, за целите, за които се прилагат PCR тестовете, е отговорил, че изолиране на SARS-CoV-2 не се прави с цел диагностика, а само с цел експеримент. PCR диагностика в неговия център се прави на различни геноми и целогеномно секвениране на вируси от ново поколение. Какво ще рече? Това ще рече, че този PCR тест е абсолютно излишен за тестване, за масово тестване на населението и доказване на наличие на... Това всъщност многократно е писано, доколкото разбрах. То е писано в мрежата, но се обявява за конспирация, но както виждате, не е конспирация и затова има писма. Те двата типа, двата вида изделия, и антигенните, и PCR тестовете, когато изобщо заговорихме за появата на въпросната пандемия, която съответно ни беше съобщена от СЗО. Те вдигнаха алармата и понеже това бяха първите средства, с които се търсеше тази болест, нали така? И се диагностицираше тази болест. Самото СЗО, то го има и на техния сайт, абсолютно официална информация, когато те се опитват да дадат, така да се каже, отговор на случващото се и да могат по-ефективно да управляват разрастващата се пандемия. Казват, че са необходими средства, тестове, и би било добре да се изработят такива и общо заето те тръгват като Emergency Use Authorization от СЗО, т.е. под спешна употреба. Трябва да се намери най-близкия по вид продукт, който да може да някакси да диагностицира това нещо. Тоест това не е нещо, което, как да кажа, на 100% супер ефективно, ефикасно, и другото, което е пак се връщам на тестовете, защото много ни е актуално и заради децата. Както казах, озадачиме избора на Министерство на здравеопазването при предлагане на някакви изделия за самотестване, които са по-безопасни за децата. Нали, те гарантират, че ще могат нещо да свършат сами и да се получи долу-горе някакъв читав резултат. Те взимат нещо, което трябва да се прави от лаборанти. И моето така притеснение друго е, защото на всички изделия можете да обърнете в живота си внимание на това нещо. Когато отидете до аптеката, примерно знаете, има хора с диабет, имат нужда от глюкомери, тест ленти, или пък отивате купувате си апарат за кръвно. Всичкото това са изделия за самотестване, такива медицински. И съответно, както казах, нотифициран орган, независима трета страна, и то нотифициран орган в рамките на Европейския съюз. Това не е направено за тестовете за деца. Има си след съответната CE маркировка, много лесно може да се проследи това нещо дали наистина тази CE маркировка е истинска, не е фалшиво изделие. Защо го казвам? Защото когато видите 4 цифри на нотифицирания орган след CE маркировката на това въпросното изделие за самотестване, вие много лесно, казвам го, всеки може да го провери в ежедневието си това нещо. Отваряте, има една база данни на сайта на Европейската комисия, казва се NANDO. Това е един списък с акредитирани, нотифицирани органи, които по съответни директиви могат да издават съответно тези CE сертификати. Другото, което е нотифицирания орган, той може да не е мултифункционален. Там виждаме по тази директива, примерно за тези инвитро медицинските изделия, имаме примерно 15 на брой орган, които могат да извършват. Добре, супер накратко ще дам един пример, на който се натъкнах, много важно защо ги правят обаче тестовете.
Натъкнах се много случайно на нещо, което го има на нашия пазар. То е изделие за самотестване. Така. Въпросното изделие е глюкомер, тъй като имам близък с диабет. И той е на небезизвестна фирма. Фирмата е Рош. Всички знаем, това е голям концерт. Това се предлага на нашия пазар. Ето тук съм, понеже има една база данни, нека всеки може да си я прегледа. Електронна база данни на сайта на ИАЛ за всички медицински изделия, които се закупуват с средства, публични средства, наши средства, нали? И средства на здравната каса. Ето това изделие го намерих в един онлайн, знаете, че онлайн дрогерия има. Исках да го поръчам за един мой близък. И какво виждам? Естествено виждам от CE маркировката, виждам нотифицирания орган, виждам му номера и тръгвам да го проверявам в Nando. Хоп, оказва се, че да, има такъв нотифициран орган, но той е преустановил дейността си по тази директива, т.е. вече не може да проверява преди 1 година. А това нещо е на пазара без валидна CE маркировка. Аз искам да питам ИАЛ. Ето тук е въпросното изделие, това съм го копирала от техния сайт. Каква е връзката с тестовете за деца? Ето каква е връзката. Имаме рискове както при професионалните, така и при тези самотестване. Ето аз ви казвам тук един продукт, който много лесно, дори аз мога да проверя дали наистина CE маркировката, сертификацията му от нотифициран орган е истинска. А за професионалните, нали, за професионална употреба, както казах, има определени реквизити, за които се следи в тази декларация за съответствие. Тя не е някакъв своеволен документ, там се споменава. Подозренията са, че най-вероятно ги има надзорен, той има, така да се каже, пълномощията на надзорен орган. Но нека да те допълня. В писмото от ИАЛ, зададено от един човек, няма да споменавам, има отговор за достъп до обществена информация. ИАЛ отговаря, че тези тестове, които са в момента в нашата търговска мрежа, не са проконтролирани, тъй като заявката на търговците е от месец август, не им е стигнало времето. Защото те имат план за надзор, няма как да им стигне. Въпросът е в това, защо се вземат тестове в момента на деца, които са безсимптомни. Дали защото тези деца нямат лични лекари, които да ги лекуват, и защо в такъв обем се вземат? За какви нужди са, ако тези деца са видимо здрави? Това е основният въпрос. Защо се прави това масово тестване? И има разни проекти, които са качени на Министерство на образованието за създаване на лаборатории за биосигурност. Това са официални и аз не казвам. Какви лаборатории? За биосигурност. Тоест ти намекваш, че е възможно да се използва ДНК-то от децата за някакви други цели? Не, аз просто бих могла само да прочита, че на сайта на Министерство на образованието има един документ, в който в едно от изброените в него неща се прави предложение за създаване и развитие на регионален център по безопасност за осигуряване на национална биосигурност, научен, иновационен капацитет в областта на ДНК и РНК технологиите. Вие си представете, ако няма достатъчно доброволци или ако никоя лаборатория не желае да сключи договор за повторно използване на тези... Тук влизаме в конспирация. Тук влизаме в конспирация, да. Добре, ще минем още няколко въпроса и може би трябва да приключваме. Самия факт, че отпадъка от използвани тестове в техните насоки е описано, че ще да бъде събран в чувал и хвърлен в битовия отпадък. Кой ще го направи? Нека да си отворят малко наредбите и да си погледнат, защото е самия закон за управление на отпадъците, но самите, примерно, да дори медицинските... в конспирации. Самите, примерно, болнични заведения може да
да си проверят просто как си управляват отпадъка, дали нямат по закона за управление на отпадъците. Дали нямат сключен договор с фирма, която има лиценз за конкретния код, защото и при отпадъците има класификация. И със специализиран опасни, транспорт. има неопасни. Абсолютно, и са със специализиран транспорт, а фирмата за точно този клас, категория отпадък, трябва да има лиценз. Да. А при 3 кутии, сега се казва, че при 3 кутии с положителни тестове, и защо само положителни? Да. Ще ли да бъдат извозвани? Гениално, да. При 3 пълни кутии. А казаха ли къде ще ги извозват? Защото Не. Това Нищо не се въобще казва. не съм го разбрала. Така че... Даже, че и такова нещо били предвидили. Проектът, за който говоря, е качен на сайта на Министерството на образованието и не е никаква. Имаме въпрос от Йордана Шивачева. Здравейте, дали държавните власти ще предоставят договор с фармацевтичните компании? Дали някой е отправил такова искане? Знае ли се какво съдържат? Да, вече се знае, има такъв договор, разпространява се дори в мрежата по разни канали. Ама но незаконно той е... Или... Не, официалният договор, аз го имам, мисля, в телефона си, някой ме го изпрати. Той е на различни езици, с различни държави, но какво биха разбрали хората от един такъв договор? При положение, че най-важното отпадане на отговорността е задължение на държавата, която поръчва така наречените ваксини. Това е параграф 5. Това е член 5, параграф 2 от директива 2021/83. Ако някой иска, може да провери. В този параграф държавата трябва да поема цялата отговорност. Каквото и да има в този договор, тя трябва да носи отговорност. А тя не носи. Ами няма такъв фонд за обезщетение, доколкото знам, на пострадали. Мен лично би ми било интересно дали в тези ваксини имаме графен, защото това е една тема, която напоследък доста бушува в интернет пространството и една тема, за която ние пишем последния брой. И за мен беше изключително любопитно коментара, че всъщност държавата няма право да проверява какво има в ваксините. И ние така и не получихме отговор, всъщност има ли графен във ваксините или няма. Ами за 3 дни, за 3 дни, за които се дава такова разрешение, очевидно е, че няма как да се разбере. Видяхме всички един видеофайл, в който бяха заличени почти 90% от договорите. Това е от румънския депутат. От румънския депутат. Конфиденциалност. Те се позовават на това производство. Добре, но аз искам да попитам как може да се вакцинират гражданите на една държава при положение, че ти не знаеш какво има в тези ваксини. И вече става ясно, че има неща, които не са описани в съдържанието. Има неща, които са опасни за здравето. Реално, ако не се лъжа, в закона за лекарствата в хуманната медицина, лекарствените продукти, където всъщност се говори и за ваксините. Мисля, че имаше един член, в който, когато ставаше въпрос за пускане на пазара на нов продукт, ваксина, няма значение той дали сме го плащали, безплатен ли е, какъв е, могат да се направят поне на първите 3 партиди или нещо такова имаше като изпитване в акредитирана лаборатория. Но той трябва да има лиценз. Това, което е влезнало в законодателството, в задължителната програма, то трябва да има одобрение и лиценз. Ама проблемът е, че те може да не позволяват самите по тези, за 3 неща по тези договори, може самите производители да са казали, ето ние ви слагаме клауза, да не може да ги гледат тия неща. Точно това каза, че всъщност може ние нямаме право да направим анализ на съдържанието на ваксина. Да. Тогава просто не трябва да я купуваме. Ние не сме задължени да я купуваме. Ние по никакъв начин, и това е написано на сайта на Европейски съюз, не сме задължени да я купуваме. И ако сме я купили, няма защо да се оправдаваме с търговски тайни. Просто няма да я платим и няма да я заявим. И всички средства, които са дадени там, ще ги насочиме към здравеопазването.
а не към тестването на деца без симптоми. Защото тези деца имат нужда от образование, което включва социализиране, възпитание и образование. Всъщност няколко въпроса имаме точно за това, че всъщност децата, които трябва да учат вкъщи, са абсолютно дискриминирани. Да, има места в България, на които, колкото и да е странно за министър Денков, няма интернет. Просто няма интернет. Там има термокамери, например, които нещо следят, но няма интернет. Термокамери в България? Да. Къде? Има такива места. Аз имам познати, живеят по такива места. Отдалечени села. Много информирана жена. Да. Добре, още един-два въпроса и наистина да приключваме, че напредна доста времето. Моля ви, отговорете, ако наложат на децата да се тестват принудително, защото губят право на обучение, мога ли да търся правата си по съдебен път? В момента вече ги търси. Тази заповед откакто излезе, защото тя обхваща целия обществен живот и много групи, много адресати са засегнати права. Виждате, че там са включени всички с общо действие към цялото население, като са изброени въвеждането на рестрикции или на епидемични мерки като забрани и преодоляването им с някои от сертификатите. Така че вече подадоха доктори, подадоха единият доктор Тодоров, лабораторният лекар, неонатолози. Знаем, че неонатологията е една много рядка професия. Това са лекари, които се занимават с бебета в ковиози и ако той не бъде допуснат до работа, какво става с живота на тези деца. Преподавателка по медицина в Софийския университет, това е едната група, другата е Съюза на организациите в любителското изкуство, които са много активни от началото на пандемията и жалят почти всяка заповед. И утре подаваме от една майка, която жали тази част, в която се въвеждат тестовете за децата. Може да се присъединява всеки, но това трябва да става внимателно с уточняване на интереса и с доказателства, които касаят неговите засегнати права. Защото съда, когато види, че няма уточнен интерес, че правосубектността не е уточнена по самото дело, отхвърля жалбата и прекратява делото. Вярно ли е, че съда до сега е приключил всички дела, които са заведени срещу мерките? Не ги е приключил, но вероятно ще ги приключи, ако не са подадени по съвсем новата заповед, последната, която е допълнена. Слава Богу, този път не е отменена, е само допълнена. Всички, които не са ги подновили, вероятно ще бъдат прекратени, въпреки че има едно решение на Върховен съд 5-член състав, което се казва, че след като е произвела, аз от началото го казах, действие тази заповед и е нанесла вреди, делото не трябва да бъде прекратено. Това е чудесно. Да, чудесно е, но не е задължително това решение. Може да се позове съда на него. Не е задължително. Имаме един въпрос точно в тази връзка. След като по административен ред не можем да стигнем до разглеждане на спора по същество поради отмяна или изтичане срока на заповедите, има ли друг ред за защита на правата на гражданите? Не е казано, че не може. Това е единственият законен, методичен, систематичен ред, който е адекватен в момента. Защото дори да тече бавно, ето имаме вече сме пред решение по делото за маските в училищата. Пред заседание сме в Комисията по дискриминация, в която моите клиенти, Съюза в любителското изкуство на организациите е поканен заедно с Министерство на здравеопазването, където трябва да сме поканени да се разберем, да сключим споразумение и така нататък за всички понесени от тях вреди по време на локдауна през месец март. Така че не е безнадежно. Това е начина, по който трябва да се действа, макар и бавно човек трябва да упори при защитата
на правата и свободите си. А ако повече хора подадат жалби и искове, това по-добре ли? За защита на правата в този Министерство на здравеопазването винаги се позовава на обществения интерес и общественото здраве. Ако действително има хора, които желаят да се присъединят или да подадат индивидуални жалби, това би могло естествено да окаже натиск върху съдебната система, защото непрекъснато се изтъква как системата в здравеопазването е била под натиск. В крайна сметка и съдебната система може да бъде под натиск заради такива засегнати права. Но само който е участвал в административна процедура или процес, би могъл после да търси права. Защото е доказал вредите си по време на делото. За останалите, като отменена заповедта. Имаме един въпрос, който беше дошъл днес от преподавател от Медицинския университет София. Той казва, че в момента на тях им дават по два безплатни теста на седмица, което е абсолютно недостатъчно, защото ти трябва да отидеш или вторник, или четвъртък след обед. Понеделник не си покрит от тези тестове. И сега е изтекло решението, с което се правят тези тестове. Тя не знае какво ще се случи утре, дали трябва сама да си плаща. И още по-тъжно е положението с студентите, които ако трябва да си плащат, вече вижте, аз до сега обикновено се оказвам права в предвижданията си. Според мен тези тестове в един момент биха могли да отпаднат като един от методите за издаване на сертификат, един от поводите, защото първо те са моментно състояние и няма да се очуди, ако утре кажат, че те не доказват здравен статус, тъй като е много кратък. Те биха могли да бъдат приложими само тогава, когато се използват, например, за пътуване и времето, за което те важат, покрива времето на пътуването. Тоест, този времеви отрязък тогава са адекватни. Но това да се тестват непрекъснато и да показват моментно състояние на хората, рано или късно ще отпаднат. И тогава ще останат само ваксините и имунитета на проболедувалите и възстановени. Както е, например, в Австрия в момента. Тоест ще бъдем задължени да ни вакцинират. Това ли се опитваш да ми кажеш? Не, искам да кажа, че когато стигмата стигне до там, че те лишава от достъп до работното място или достъп до житейски стандарт, означава една идиокрация за управление на обществото. И медицински фашизъм. Да. И последен въпрос. Каква отговорност носят управляващите, ако се докаже, че решенията, които вземат днес, се окажат пагубни в бъдеще след няколко години? И може ли след време да има втори Нюрнбергски процес? На първия въпрос, административна отговорност носят по закона за отговорността на държавата за вреди, причинени на граждани от незаконосъобразни действия или бездействия на техните органи, общините и държавните органи. Но според мен пренебрегваме една друга отговорност, която в настоящия случай е много фрапираща и можем да дадем пример за нея. Това е и наказателната отговорност. Защото гражданите в момента им се навира в лицето как ще носят наказателна отговорност, ако не спазват епидемичните мерки, ще бъдат изпращани в прокуратурата. Отделен е въпроса дали нещо ще се докаже в прокуратурата, защото трябва да има съществено нарушение там на обществения интерес, причинени вреди и така нататък, да е особено обществено опасно. Но самия министър на здравеопазването се оказа, че сключва договор с фирма, и то за детски тестове, особено чувствителна тема за всички родители, която няма регистрация в ИАЛ. Независимо, тук не говорим по закона за обществените поръчки. Все пак си стои изискването да имаш регистрация, да отговаряш на регламента, да си регистрирано
регистриран търговец в Изпълнителна агенция по лекарствата. Чак такова пренебрежение към субектите, които ще доставят, и то в условия на пандемия, когато пренебрегваме всички други закони. Това си е едно основание за търсене на наказателна отговорност. И не само те... Защото той действа като едноличен орган на власт. И двата участника, за които ние косвено от медиите разбираме, че с тях е сключен договор, ние нямаме яснота дали те са декларирали правилните обстоятелства, понеже имаше изисквания към тях. Нищо, че не е проведено по всички критерии и категории, нали, в които се предвиждат по ЗОП, като съдържание. Обаче не можеше да избегнат от Министерство на здравеопазването изискването на една наредба към Закона за медицинските изделия. Когато се закупува с обществени средства, нищо, че не го направих като поръчка, трябва да има проверка в Европейската база данни Елдамет. Дали не са докладвани с въпросните изделия, които участниците, нали, в поканата предлагат, дали няма някакви докладвани инциденти, нежелани... Има ли такива? Чакаме, нека Министерството да каже, няма да разбереме. Ние не знаем. Имаме сключени договори. Но за 3 дена сключихме договори. Другото, което е, пак по тази въпросната наредба, съответните производители, фирмите производителки, от които ние пак по косвен път разбираме, че фирмата производителка едната е турска, другата е китайска. Как го разбираме? Разбираме го от аз, гледайки клипчето образователното, как се прави тест от Министерството, показват двата продукта. Единия е на фирма Vitrosense, другия е на Клунджин, на Ханджу и Дърбъра, нали, китайската. И аз така разбирам, нали, какви са двата избрани теста. Нали, виждам, чуквам кои са фирмите производителки. И по тази съответната наредба фирмите производителки трябва да представят валиден сертификат на своята система за управление на качеството на медицинските изделия. ISO 13485, 2016 версия. И ние пак не знаеме. Те и в Елдамет имали инциденти и представили ли са тези документи. Нали? Тази система за управление на качеството дали им е внедрена, поддържа се, сертифицирана е от орган сертификационен, който, нали, оценява съответствието и така нататък. Ние нищо не знаем. Да не говорим, нали, че тия сертификационни органи трябва да се акредитират. 1000 неща. Защото ние просто... Аз би ги попитала в Министерството, просто поне да покажат сертификатите. Това е много лесно. Пак казвам, може да се провери дали един сертификат за да е ги проверим по-нататък. Не е ли така... Има ли някои реквизити да не са изпълнени, значи може да се счита, защото, честно да ви кажа, не се случва много, но се е случвало фирми да се опитват с така... фалшив документ да участват. Възможно и лиценза да им е отнет. Нищо, че имат сертификат. И може да им е замразена акредитацията в момента на тяхни сертификационни. Точно заради такива случаи. Да тази информация. Би било хубаво да кажат поне това. Хората обикновено се гордеят с това. Когато ти внедриш една система за управление, защото смея да кажа, много отговорна тази работата на хората в сертификационните органи, защото ти за своите клиенти ти отиваш там да им покажеш, да им помогнеш те да са в съответствие с това, което искат да си въведат, да си регламентират и да го спазват. В смисъл, всеки го прави, за да го спазва това нещо. Той се гордее с това нещо, защото той го поддържа, той полага усилия и така подобрява своите процеси, своите организации. Извинявай, Рали, тук, както тя спомена, в този случай и в случая с ваксините в Европейския съюз са пренебрегнати точно тези критерии. Тези, с които тя каза, че се гордеят. Като критерии са оставени доставка, бързина на доставка, логистика и обем на производство. В случая, тук при поканата, същите неща се търсят. Обем на доставката и бързина за доставката.
това не се... Нали, това не е важно. Обещаха на родителите да покажат... Това изобщо не е поставено като условие. Благодаря ви много за това участие. Последно да ми кажеш според теб как ще излезем от този батак? Аз мисля, че подценяваме ролята и енергията на хората, които просто в момента са готови да се противопоставят и по законов ред, и с задържане на децата си в къщи, нали, в случая могат да го направят. Но мисля, че те са готови да го направят в момента, защото на мен около 300 човека, само докато пуснах в първите 5 минути съобщението, че жалбата е готова, ми се обадиха, че са готови да се присъединят. Аз това мога да направя. Аз мога по този начин. Но започнаха да се обаждат и международни организации, и хората трябва да знаят, че не са сами, че те са много, само трябва да търсят съмишленици в това дело и да не се отчаиват. Всичко, според мен, върви на там, че колелото ще се завърти обратно. Благодаря ви много за това участие. Не беше много оптимистично, но смятам, че... Беше много оптимистично. Беше много. И освен това казахме 1/3 сигурно от това, което имахме. Може да продължим друг път. То със сигурност ще следим какво се случва. Да, процесът е динамичен. Изключително много. Ето сега е момента съдебната система да покаже и другото си лице, а не само да я хулим и да и се сърдим, че не върши работа. Да, тя не трябва да се колебае дори повече от 2-3 дни. За 2-3 дни трябва да реши проблема съдебната система. Не са необходими месеци. Кой знае, може пък понеделник да усъмним с други решения, дай Боже. За това се борим. За това се борим. Благодаря много и само искам да кажа, че е излезна новия брой на Списание 8, в който може да видите как всичко е наопът си в живота, който живеем, и да прочетете за графена, който е във ваксините, и за един уникален български антидот, който решава голяма част от проблемите, както като превентивно средство, така и като средство за лечение. Благодаря ви много за вниманието и до нови срещи следващата сряда.